ДДС за дарените храни да отпадне, това предлагат бизнесът, агенцията по храните и омбудсманът Майя Манолова. Така ще бъде спряно изхвърлянето и унищожаването на 700 000 тона храна годишно у нас. Още за тази идея от Калина Влайкова. Тук в склада на Българска хранителна банка има над 10 тона хранителни продукти. Сега си представете това количество, умножено по 67 000. За съжаление, точно това е количеството храна, което всяка година се изхвърля в България. Инициаторите са сметнали, че ако вместо това тя се дарява, ще стигне да се приготвят над 2 милиарда порции храна. Тоест да бъдат нахранени по 3 пъти на ден всички гладуващи в България в продължение на една година. По-изгодно да изхвърлиш, отколкото да подариш. Така повелява законът у нас. Според него, за да дариш храна, трябва да си платиш. Цената е 20% ДДС. Резултат? В момента бизнесът предпочита да унищожи храната, която му остава, защото е по-евтино тя да бъде унищожена. Проблемът засяга основно големите вериги за хранителни продукти, както и ресторантите, като този край женския пазар в София. Макар да има сериозен оборот, храна остава. Редовният клиент на заведението Николай има идея какво да се направи с нея. Може би да се събират. Храната и да се дава на бездомни хора, на хора, които нямат възможност, на социално слаби хора. В момента обаче собствениците на ресторанта нямат никакъв интерес да правят това, защото ще им излезе скъпо. Затова омбудсмана Майя Манолова и хранителният бранш повеждат общ фронт срещу ДДС върху даряването на храна. Над 1,5 милиона българи живеят под прага на бедност. Всяко трето дете не се храни пълноценно, като на трапезата му липсват основни хранителни продукти. Според сметките на омбудсмана, нуждите на тези хора могат да бъдат, ако не напълно, то поне частично задоволени, ако бизнесът има стимул да дарява храната, която не може да продаде. Разпиляването на хранителни ресурси във време, което има недостиг на храна, граничи с безотговорност, да не кажа и по-тежка дума. Инициаторите изпратиха писмо с предложението за отпадане на ДДС до финансовия министър Владислав Горанов. Държавата нищо няма да загуби от свалянето на ДДС. Идеята е храната с изтичащ срок от 1 януари до година да стига до бедните, а не до сметището. А организаторите поемат ангажимент тя да стига на време, а не развалена. Нейната безопасност е гарантирана, нейното качество е запазено, така сякаш той си е купил в магазина. И в момента в Народното събрание има внесен идентичен законопроект. Времето му за обсъждане и гласуване обаче за сега не настъпва. От Министерството на финансите казаха, че на този етап ще се въздържат от коментар, но са в очакване на писмото на госпожа Майя Манолова, след което ще се запознаят с предложенията и ще ги анализират. Калина Влайкова, благодарим ти.